Бургас отбеляза 147 години от обесването на Васил Левски, идеолог, организатор и ръководител на Българското национално освободително движение. Апостолът поведе българския народ към борба за свобода, изправяйки се срещу вековния турски поробител. На този ден журналисти от телевизия Скат и сайта Десант се преклониха пред делото на дякона. Те поднесоха венци и цветя пред лика на Левски в морската градина на Бургас. Той е нашата пътеводна светлина. Той е пътеводна светлина на българите вече през толкова много поколения. Единствената емоция, която изпитвам днес на това място, е преклонение и желание да му подражавам и да следвам неговия път. Което го е казал най-добре. Това е един син на България. Поклон пред неговата памет. Защото той показа на всички българи, че можем сами да се освободим, че силата е в нас. Пред светлата личност на Васил Левски се преклониха и членове и симпатизанти на Национален фронт за спасение на България. След близо век и половина българина все още признава дякона Васил Левски за икона, за светиня, за личност, която начерта пътя на освобождението и родолюбието. Винаги трябва да го тачим, защото той не е само, че идол, той човек, който мисли за България с стотина години напред. Пред бургазлии дошли да почетат паметта на апостола, бе проведена кратка беседа за битието и житието на дякона. Обиколи от цяла България, създал комитети и основата за постигането на свободата на българина. Левски даде живота си за свободата на България и винаги ще бъде част от паметта на благодарния български народ.